Коста, хора! Аз съм GavBG, FataBG и днес ще снимаме в Infinity Craft. Които да ги свърлим. Отиваме първо на Warp PvP да ви го покажа. Warp PvP. Тук има една награда и тия всичките работи и е този сет. Extra 3 Breaking 3. Моя ми налага малко. Не знам защо. И Файдър често ми имат само това. Било са много хора. След преминем към Warp-овете. Първи е Drop Party. Warp Drop Party. Днес ще правят ивент. Enchant. Има на Warp Enchant. Така. Чекайте. Хубав меч. Да му спала. Сега ви трябва да знаете, това е на Warp. Farm би трябвало Warp. End. Отидем на Ender. Его и Ender. На него малко лаги, защото отдолу е пълно с Glowstone. Под нея не знам какво са правили, строили са, не знам. Ама нищо. Снимаме на Warp. Кой си ми мъпчия. Значи отивам на Event. 2. Нещо малко ще правя PvP. Его и Warp PvP Event, това е Sprint. Добре дошли на Warp Event. Слушайте на всички ти WTF. Warp Event 3. Добре дошли на Warp Leaves. Добре. Warp Event 3 Leaves. Следващия Event 4. Много евенти има тук. Всеки ден от 8 часа. Но някой има и по-рано. Добре дошли на Warp PvP. Warp Event 4. Snake. Би трябвало да има Snake, не знам всичко, което е вода. И другия Warp е Warp. WTF птица няма. Значи това е директно на Warp 6. Добре дошли на Warp Event 3 ли? Сигурно се объркали. Това е някакъв лабиринт, когато седим до другата страна. Има някаква награда. Не съм я вземал сега. Другия Warp е Warp XP. Да, Warp XP бяхме преди малко. Тук има на зомбите флаги, тук е Warp Enchant. Задали се настроение за гилда. Warp със света се напише PvP, защото
Вчера играхме 5-4 нещо от сорта и ги убихме и доста лего взехме и фулки. Добре, фулк. Добре, фулк е добре. Warp FPS. Скайпа трябва да се направят почиваш. Дай го Warp FPS. Аз ще имам някакъв ранг, трябва да съм хелпъра, мога да разсъм една друга пак. SMS-ама, ама. Его и Warp PvP, вече го показах. Warp FPS, не. Его и Warp FPS 2. Той ще се бъгнал. Имаме на Warp Free Rank. Кога го добавиха. За винаги са Free ранковете. Няма Warp от да, има изкисят на маси и скипейче. Имам на лапица. Мафиота БГ е в топа. Той ми от секшена. Ларпив за... Да. Жим. 664. Тоест не го знам. Джо. Трябва и там да има Джо. Често. Аз съм го минал, но съм не споминал. Отивам на Warp Nether. После Repair, Rules, Race, Shop и Summons. Warp Nether направили са само и смогът, друго нищо. Готово. Я ви казвам и пишете, нали, аз си го показах. И... Ма ти не знаеш какво стана? Обади са един цигарен по телефона. Да, и Коста хора върнах се. Убих малко зомбита. Тия Warp Repair. Его. Отиваме на Warp Shop и последно Warp и да свършим епизода. Ще стана 8 минути. Его Warp Shop-а, купим всички айтеми и Warp SMS. Не ми се снимаш и просто ти да разнообразя. Его и Warp SMS. Тук може да легове, да си купуват си SMS, брони, фулки, фулбрадови, фулки, такива работи. Тук ранковете. Тук нещо рейсовете да разбиваш такива работи. И да, това беше от мене. И